правилата на замръзванка са следните. Айде, ще те гаделичка. Не, стига работа. Не, гаделичка, я. Стига, не, гаделичка. Карина, хвани се за мен. О, добре. Съжалявам. Но това не е честно. Карина първа се хвана с мен. Защо винаги се получава така? Винаги не ме харесват. Най-тъпият ми ден в живота ми. И после го е изял. Много интересни истории, Кари. Защо винаги съм провал? По-добре е да си направя едно кафе на басейна. Кари, хвани се за... Съжалявам, Влади. Какво? Но трябваше да проработи, нали? Когато Карина се хвана за мен, тогава Валтер дойде и тогава Карина се хвана за него. А сега защо не се хваща за мен? Какво? Карина? Ела? Какво стана? Какво направи? Не знам, трябват ни доказателства. Чакай малко, не, Влади, има наблюдителна камера. Да, и? Можем да видим на телефона старите записи какво е заснела камерата и да видим кой го е застрелял. Това звучи гениална идея, Валтер. Нека да видим. Добре. That little old church on the hilltop, you and I fell in love in our teens. Then we wed in that church on the hilltop and found out just what real heaven means. Those silver threads may start to show in your hair, dear, with a love that's growing stronger. Добре, Валтер и Карина, къде е Влади? Да, къде е Влади? От много време го търся. Аз се чудя 100 пъти къде е в стаята. Ами къде е? Много се притеснявам за него. Той е златният човек. Крепостта ни. Златният ни приятел. Срам да го кажа какво се е случило. Добре, защо ревете? Съжалявам, но истината, че Влади е умрял. Как така? Спешен случай. Полицията идва да арестува този човек, който е убил Влади. Това е несериозно и неприемливо. И болницата идва. Слушай. Здравейте, аз съм Тонио Бошков. Очаква ни такова убийство. Пред къщата на Влади, на Владимир Мирославов, на Владимир Мирославов 9, на улица Иван Вазов 112. Не знам какво станало, но нека да чуем Петър Мариева. Извинете ме за грешката, Петър Берон. Така да е Петър Иван. Здравейте, аз съм Петър, не си помня името, съжалявам за тази грешка. Видях току-що на наблюдителните камери някакво убийство, което е свързано с накъщи с Влади. Влади е един най-известен
цел. Благодаря ви. А сега ви очакват новините по телевизията. До скоро! Сега ще го правим този! Много е лесно да убиеш човека. Добре, кой беше убиецът, който е убил Влади? Аз много вече се притеснявам за него, но той вече е умрял. Какво да правим? Не знам, трябва по някакъв начин да го съживим. Но ти знаеш ли, че когато вече са умрели, няма как да ги съживим. То вече на Влади кожата вече му се е побеляла и вече му се виждат почти костите, не разбрали? Да. Много ми е мъчно. Искам Влади пак да се върне. Такъв е животът. Да, прав си. Heavy with the weight of goodbye. Shadows whisper where your laughter used to lie. The air is colder since you walked away. Every breath I take just fades to gray. Бях умрял и изведнъж някой ме такова. Всички приятели много ме искат, но аз как да го направя? Не знам. Вече съм невидим човек и мога да си се разхождам колкото си поискам. Този убиец не мога да го понасям. Той ми е убил малкият ми братовчет. Той е заблокука. Той дори нищо не знае. Дано да му изчупа тиквата. Този убиец, който е убил Влади, искам да му потроша тиквата и да му ударя в мутрата. Той е за нищо. What? Това меч ли е тука? Имам начин, когато пристигна до меча, да се хвърля в него и аз ще се върна като жив. Това е най-хубавото нещо. Добре, сега трябва да изследвам инструкциите. Опа!